Ето най-сетне пристигнахме до нашия хотел и една мечта се осъществи. Там съм. Вече сме на Тихия океан. Времето е, както виждате, не е нормално яко. А това нещо бе бая голямо. И само като чувам шума, това е нашия квартал, тук ни е хотела. Значи, пожелавам на всеки да дойде до тук, струва си да се види това нещо, нали? Красота. Аз така казвам. Нали ти сме месец? Май съм грозен. Да. Дай тук едно. Между другото, това е някакъв парк на влюбените. Някаква много грозна статуя има. Не знам какво е толкова известно, ама само така, палми навсякъде, зеленина навсякъде, даже ги поливат. При нас, ако поливаха така, а за цветя да не говорим, такива градинки, колко щеш. Да, живеят хората. Уж трети свят, ама... стигаме малко на океан. Also being in a, if I was like in a group of people. Усмивка. Браво. Да, ще пращаме снимки и тъй. Чао сега. Парчила, делта планери, тука, сърфове, леле. И така, айде, чао сега. И да походим малко в парка, Да походим малко в парка. Да не може да минем. Ма не, това момиче седи с патрицата ми неудобно да й каже. Тази пътека е много интересна, ако се пуснем по нея, баш какво викаш и по гъс няма стигна додолу. Yes, it's beautiful. This is in Lima, Peru. Hello, Donna. Здравей, Владо, как е? Не съм те чувал, но... спънах се! Ще щупа крака. Шарени да има. Давай. Палми са. Може да се снимаме на снимки. Може да правим и снимки, сега съм го пуснал на живо, да. Това е Мирафлорес. Най-красивия квартал. The most beautiful square here in Peru. In Lima. Какво? Сърфисти? Аз би се пробвал, ама тия скила, тази талпа няма да издържат. Аз това ти казвам. Катинари. Pues, ¿cuánto soles? 15 soles. 15 soles. Sí, le prestamos la plumita para que coloque los nombres. Acá, 5.
No, mira, acá se coloca el nombre de ti y de tu esposa. La No fecha- esposa, esa es mi mamá. Ah, ya, de tu madrecita, que ponen uno como familia, entonces. Se colocan los nombres de tuyo y de tu mamita, la fecha de hoy y una promesa que se quieran hacer como familia. No, ¿Otro color? ¿Otro color? sin hasta, no, ¿Sin corazón? sin corazón, sí. Ya. Esta es por marido, marida. No, O esposa, esposo. Es para la familia. El novio, para los amigos. el novio. Bueno, entonces, bueno, entonces. Ok. Esta. En otro color te voy a dar. No. ¿Está bien? Esta es bien. Ya. Gracias. 5 soles. 15 soles. ¿Puedes repetir? Ah. Ese color mejor te doy. Naranjita. ¿O está bien? No, esta, gracias, esta. Mira, puedes ver, enfocarla a la llamita. Que busca su familia. Perdida Yo la sabe, pero no necesito ahora. Ah, ya, ok. No me lipe. But nice. Yo Ya. te doy vuelto. Al caso. A uma bitinha ispanski, malin. Какие знаете, пусть Uma vez que você passa de nota. O Pedro se repete do style na cena. Gracias. Ya das. 3, 4, 5. Ok, ya das mal. Me piso semestre bondoku. Да. Yo le grabo si quiere. ¿Le grabo? Esta es un vivo en Facebook. Ay, estás en vivo. Ya, ahora la fecha de hoy. Hoy día es 26. La fecha de hoy, 26 del 5 del 2025. Así. Así. Acá. ¿Cómo se dice fecha en inglés? 26. Date. Ah, quinta. Ajá. ¿Cuál es esto? ¿Vais a decir? Знаешь, если знаю. И ключи къде си хвили? В крана? Ahí está. Ok. Gracias. Сега пак си почките. Доле виждам те. Аз, ай, здраве да Ай, бъде. не стига. ¿Dónde? Ay, soy guti. Не, да. Ay. Не, No, esta. Ya. Ponle grupo. Ok, muchas gracias. Estar en Ocean. Ok. Muchas gracias. Ok, gracias. Hasta luego. Знаете, какие вы красивые? Та смени камерата, Там май... 15... Половина не знаеш. 2 сола са горе-доле левче. Не, 3 Обратното бе. Не виж, не умножаваш. Математико. А движението тук да ви кажа нещо много интересно. Всеки си кара как си иска, кой превари, той завари. Тук правила, пешеходна,
Като за мене. Гледай, там той има плаж. Беги бе, Видите, голи се къпят. те могат да се къпят, ама ако влезем там, няма да ми извадят повече. Беги от тук, като Беги. Абсурд! Вика Тео. Много красиво, много красиво. Там вече. Какво му гледаш? ние се стискаме. Сърфисти, да. Гледай какви вълни има. Ние сме няколко стотин метра и то се чува. А кавен там какво е? Дай тук край си. Край. Не му тисна. Пак не му тисна. Айде, Пак не му тисна.